Тротуарите са проходими и няма заледени участъци. Не са въведени и ограничения за движението. От летището София съобщиха, че обстановката е нормална, пистата се почиства, няма закъснени или отменени полети. До момента в гражданска защита не са постъпвали сигнали за тежки инциденти, свързани с снеговалежите. Спорт. Аз съм играч, менеджерът на Манчестър Юнайтед Алекс Фергюсън е готов да махне главите на 7 от издънките си в мача с Лидс през изминалия уикенд. Звездите Димитър Бербатов и Гари Невил са две от жертвите, които по всяка вероятност няма да играят срещу Манчестър Сити утре, информира английският таблоид Сън. В средата на седмица двата тима излизат един срещу друг за обода от полуфиналите в Карлин Къп. Изданието твърди, че сблъсъкът ще пропуснат още Андерсон, Обертан, Уелбек, Дарен Гибсън и Фабио. Петимата се разочаровали шотландеца с представянето се срещу тима срещу Лидс. Манчестър Сити договаря последните детайли около сделката за полузащитника на Интер Патрик Виера. Според Дейли Мейл се очаква футболистът да се присъедини към гражданите за 6 месеца под наем в началото на следващата седмица. Пише капитан на Арсенал е договорил с бившия си треньор в Интер Роберто Манчини, в момента менеджер на Исландс, и сделката е 99% готова. Кошмарът на Андре Достена в Ливърпул приключи, след като приятелят премина в Наполи. Трансферът на стойност 4 милиона лири е бил финализиран с нощи. Спортният директор на Наполи Рикардо Бижон отлетя за да преговаря с английското ръководство. Очаква се в следващите няколко дни 28-годишният защитник да поеме към Италия. Роберто Кубица ще остане в отбора на Рено, съобщи менеджерът на полския пилот. Съставът на Майами Хит победи като домакин Атланта Хоукс с 92-75 срещу от редовния сезон на Националната баскетболна асоциация. С успеха си съставът на Майами сложи край на серията от 3 поредни поражения. В останалите двобои от тази нощ Портланд, Лос Анджелес Клипърс 95-105, Ню Орлеанс Юта 91-87, Оклахома Чикаго 98-95 точки. Още новини четете в сайта GONG.BG. Времето. Ще се заоблачи над цялата страна. Ще започне валежи от сняг, който ще премине в дъжд заради очакваното повишение на температурите до края на деня. Валежите ще обхванат цялата страна, като най-много се очакват от западните райони. На места до 15 литра на квадратен метър ще има условия за образуване на поледици. Дневните температури повечето места ще бъдат от минус 2 градуса до 3 над нулата. В югоизточните райони и по Южното Черноморие до около 6, в София около 2 градуса. Централното студио на Дай Край чухте новини. Виж новините.